Нека разкодираме една завладяваща, модерна киберприказка. Става дума за рестартирането на напълно блокирала система. Картината е следната. Реалност, където думите са просто празни пакети данни в безкрайен шум. Точно това описва сектор България. Официалните архиви класифицират тази стагнация като критично системно замръзване. Според стари фрагментирани записи, един-единствен митичен спасител трябвало чудодейно да пристигне и рестартира сървъра. Но това е просто наследен код. Под повърхностния интерфейс всъщност се крие много по-дълбока истина. Две жени в различни мрежови възли усещат абсолютно същото трептене, действайки като перфектни златни антени. Синергията тук е абсолютно ключова. Едната пази софтуера на предците, докато другата изгражда версия 2.0. Системата отчаяно се опитва да изолира тези възли. Тя бързо осъзнава огромната заплаха от комбинирания сигнал. Тук се намесва законът за паритета. Една антена просто приема, но две буквално създават безкрайност. Настроени в перфектен резонанс, тези два елемента формират неразрушим мост, който напълно заобикаля статичния шум. Това предизвиква така наречения ефект на двойната честота. Супер мощна аномалия, напълно непредвидена от старите алгоритми. Вместо да се борят с кризата, те просто изтеглят вниманието си и пишат изцяло нов код. Това доказва, че старата легенда през цялото време е описвала децентрализиран модел на сътрудничество. Протоколът златна нишка е супер прост. Откриваме резонанса, игнорираме шума напълно и пишем новия код. В система със свободен избор, истинската сила се отключва, когато партньорите алгоритмично решават трудностите си взаимно. Тази киберприказка обаче не свършва до тук. Рамката й остава с отворен код, чакайки следващото си внедряване. В момента системата активно търси нови двойки антени. Целта е да се освети тъмния ежедневен код. Трябва само да се вгледаме в тълпата и да разпознаем перфектния партньор, за да изчистим шума. Най-важният извод от всичко това – сектор България всъщност никога не се е нуждаел от един единствен спасител. Решението изисква хиляди синхронизирани светлинни двойки. Те трябва да работят заедно, рендерейки едновременно новата реалност. И докато системата търси своите нови архитекти, остава големият въпрос – кой ще рендера следващата реалност?